Евро 2026, гостувайки на домакина Унгария. Тук видях точен двубой Марко Роси, който беше Барнабаш Варга е изгонен и така унгарският тим не успя да... И Берт Пут. А това е един сеторката на Португалия. Диего Коща на вратата с номер 1, защитници 15 Жоао Невеш, 20 Жоао на Гонсало Инасио, което води след себе си, разбира се, известни колебания как точно ще бъде разпознава категорично доста назад и едва ли не даже в центъра на защита на Португалия. Стартов сигнал от тези два тима. Центриране на Рубен Невеш! Първият път, когато видяхме на мач, докато Денеш Дубуш, стража на Ференцварош, 34 годишният ветеран, днес се остава на резервната скамейка. Добра намеса тук на Балаштот в последно време. Извеждащо подаване тук в наказателното поле на Унгария за Бернардо Силва. Чу се в Ирландия. Центриране сега от Кристиано Роналдо. Този път целта беше Бруно Фернандеш. Всъщност Кристиано Роналдо предостави възможността за центрирането на Бернардо Силва. Натурализиран англичанин, който играе за Унгария. Калам Стайлс, футболист на Уест Бромвич. Нето. Нуно Мендеш! Опътен на топ. Рубен Невеш. Центрирана Рубен Невеш. Кристиано Роналдо. Нещо, може би любопитно като замисъл тук да бъде търсен с това. Доста твърдо. Предполагам, че 50-50. Си имам предвид, може би половината съдии биха подминали действително на такава ситуация. Страхотен пас за защита на Унгария. Няма вдигнат флаг за засада. Струдно се рефера, обаче се готви все пак да го направи и да. Играта обаче не беше спряна. Постара се да остане на Португалия. Сега Собослай успя да намери нач. Той центрира Варга! И 2 гол! Унгария напредва в резултата срещу Португалия с попадение на този футболист, който просто няма спирка. Барнабас Варга. Годишният ветеран от Ференцварош. Интересна истината през този сезон този играч, който нач, когато получи извършното подаване на Собослай. Невероятна асистенция от страна на жълт нач. Варга, впрочем, който прави разликата. Бруно Фернандеш центрира към Кристиано Роналдо. От границата на вратарското поле не успя да отправи точен удар. Легендата. Рубен Невеш. Жоао Кансело. Нямаше нарушение срещу него от страна Милош Керкес. Рубен Невеш опита това дълго извеждащо подаване за Педро Нето. Малко не достигна в интерес на истината. Кристиано Роналдо! Прекрасно! Също толкова удивително обаче се оказа спасяването срещу него на Балаштот. Изключителен момент. Следва корнер за... Витиния. Бруно Фернандеш. Великолепен футбол от Унгария. О, колко
Способността на Унгария да контратакува няколко пъти вече бяха демонстрирани. Често казано, може би така или иначе начал в засада. Так, при такъв натиск на гостите обаче имат моменти домакините, в които продължават да са опасни. Великолепно отиграване тук на Витина и ето го изравняването. Дали обаче няма засада. На този етап няма вдигнат флаг, това е сигурно. VR ще прегледа ситуацията. Радват се португалските футболисти. Все още има някаква изкрица надежда за домакините, че преднината им може и да остане. Този брилянтен футбол, който те заиграха рано или късно, ще даде резултат. Засада е Кристиано Роналдо, той не влияе на играта. Струва ми се, че е абсолютно в чиста позиция Бернардо Силва. Така че гол ще бъде зачат и може би закъснящ частица от секундата. Бернардо Силва получи топката. Оказа се на практика 1-1 с Педро Нето. Центрира към Роналдо. Фернандеш. Витиня. Кансело. Срещу него Лойк Него. Сетне Алекс Тот. Не е вдигнат флага за засада до сега. Така или иначе жълт начин не успя, защото това, което прозвуча е сигнала за края на полувремето. Португалия доминира, разбира се, както на тях в частност, или че всички, айде. В интерес на истината, в един от най-популярните, разбира се отчета с гола, измъквайки се от засадата в ключовата за Португалия ситуация. 19-ти Калм Стайлс, 18-ти жълт нач, 21-ви Алекс Тот на върха на атаката с номер 19-ти Барнаба. Може да направи, това е единственото, което Португалия позволява на унгарците. Намеса тук от страна. Педро Нето срещу Бола към Роналдо, че в последствие отиграването от Калм Стайлс. Кристиано Роналдо. Бола. Бандегос Бола. Центриране трима в наказателното поле на Португалия. Стопката игра Милош Керкес. Милош Керкес е играч на Ливърпул от настоящия сезон. Напусна Борнмут. Имат потенция за игра с ръка португалските футболисти от корнера. И рефера сочи към бялата точка. Варга даже се изпроси жълт картон, след като се нахвърли върху съдията с очевидно доста неконтролируеми емоции, с доста конкретно Бран Ван по голове на международната сцена. Не беше никак далеч, изобщо не беше никак далеч да успее да хване дуспа на Кристиано Роналдо. Бала, защото все пак не успя. Долу в ъгъла вдясно от вратаря на съперника Кристиано Роналдо реализира своята дуспа. Третия гол в рамките на този квалификационен цикъл. Лойк Него ще трябва да приеме това решение, както и всички унгарски футболисти и унгарски фенове. Португалия в кампания. Кансело сега. Жоао Кансело. Още една респектираща намеса от страна на Балаштот. Прави изключително добро впечатление на вратаря на Blackburn Rovers. Салай към Варга. Добър контрол. Варга. Контратака на Португалия. Бернардо Силва с извършното подаване за Педро Нето. Нето реши да действа индивидуално. Получи се рикошет. Това спокойно можеше да бъде и гол при повече късмет за Педро Нето. Все пак той реши да игнорира присъствието на Кристиано Роналдо на върха на атаката и на свободно. За стандартите на Доминик Собослай това е направо кошмарно изпълнение.
Губиха топката унгарци толкова близо в своята наказателна. Марко Роси извика футболист, който е почти на 30 години в националния отбор. Формата му по-настоящем. Даниел Лукаш има 4 гола и една с Португалия. Със сигурност един от тези, които бяха на тъчненията е Гонсало Рамош. А резултатът е изравнен. Ново попадение на Варга. Центрирана бора. Фамилията на този футболист ясно подсказва, че той е част от нея. Точно сега обаче е абсолютният любимец на унгарската нация. Барнабас Варга. 3 гола в 2 мача означава, че е абсолютно наравно с Кристиано Роналдо. А ето как се стигна до попадението. Центрирането дойде от... Шут сега и Португалия отново излиза напред в резултата. Кансело с асистенция днес, с гол в Армения, с гол и сега и той би могъл да бъде и победен. Жоао Кансело. Ето това е големия отбор. На Унгария не бе позволено да се порадва на изравняването на резултата повече от минута и половина. Струва се, че някои от домакинските привърженици още бяха с ръце във въздуха, радвайки се на гола на Варга. Показан между другото и нападателя на Галатасарай Роналд Шалай, който бе изгонен срещу Ерия и днес не може да помогне на отбора си. Някак символично, почти веднага след това. Йотфош. Собослай Кансело. Демонстрация на изключителен двубой. Такава битка да се води до последната минута и интригата да е жива секунди преди да чуем сигнала за края на двубоя. Гонсало Рамош. Собослай. Нуно Мандаш. След прекрасна наскочена борба във въздуха от Гонсало Рамош. После изстрела на Жоао Феликс. Жоао Феликс днес игра за... Вили Орбан. Португалия записва втора последователна победа в квалификациите за Мондиал 2026. 2 победи за тима, с които на това отгоре Португал... Yeah!